Атина. Агората, в средата трибуна. В страни открит храм с статуи на богове, гирлянди, цветя, жертвеник. Откъм вътрешността на храма идва Ева като Лукия, съпруга на пълководница Милтият, придружена от сина си Кимон и слуги, които носят предмети за жертвоприношението. На площада безделничат дрипави хора. Светла утрин. Ева. Ела до мене, синко. Погледни. Натам баща ти скоро бърз отплава, войска повел на бой в далечен край. Там варвари живеят и коварно заплашват нашата родна свобода. Моли се, синко, с мене, небесата, родината да пазят и отбран баща ти жив и здрав да се завърне. Кимон. Защо замина, татко, тъй далече, да брани тоя дрипав, плах народ, що майка ми тързае черна скръб? Ева. Не бива син баща си да упреква. Ах, Божи гняв ще падне върху теб. Жената вярна има само право да съди за делата му сега. Посрамил би ни, ако бе останал, но той постъпи смело като мъж. Тимон. Нима се плашиш, че ще го надвият? Ева. О, смел е той и знам, ще победи. Едничко нещо само ме тревожи, че себе си не ще надвие. Тимон. Но, Ева, могъща сила крие се в душата, ще славя. То в роба само спи, а може би в грях дребен се изражда, но щом засуче кръв от свободата, израства в доблест гражданска, само поражда всичко хубаво, велико, но често е тъй силно, че дори с кърмилницата свобода се вчепква в борба до смърт. И ако закипи в гърдите на баща ти, тази сила родината измамили, проклет да бъде той. Моли се с мене, сине. Отиват в предверието на храма. Площадът постепенно става многолюден. Човек от народа. Не идват вести. Сякаш, че войската дори не се е срещнала с врага. И тук са всички мудни и сънливи. Изглежда никой вече не кове кроежи, както някога, за които потребни бяха нашите гласове. От ранна сутрин бродя и не срещам за своя глас народен купувач. Ужасна скука. Казвай своя план. Не би ни навредило малко смут. През това време Ева е запалила огъня в ултара. Измила е ръцете си и се е приготвила за жертвоприношение. Слугите й запяват химни, чието строфи преминават в следващото явление. Площадът се е запълнил с граждани и народ. Двамина демагози си оспорват трибуната. Демагог е първи. Измитай се от тука, че опасност без моята реч родината грози. Втори. Угрозата си тъкмо ти, продажник. Първи. Но и продажник ти не си дори. Погледайте го. Кой ли би подкупило граждани добри такъв тапак? Аз вдигам с болка глас. От благородство сърцето ми кърви, че падна в прах великото. Един известен войн ще трябва да извикам тук на съд и поста си той трябва да напусне. Втори. Добре, започваш злобна твар. Добре, от първо хвалиш клетото животно, обречено на жертва. Първи. Вън от тук. От народа. Махнете го, щом тъй се подиграва. Първи демагог. Сърцето ми кърви, но ще говоря, щом славния, величествен народ аз повече от вожда уважавам. Втори. Подмазваш се на подлата тълпа. Присламчила се като псе за кокъл край масата на своя господар. На своя вкус подлецо не завиждам. Народа. Изчезвай бързо. Хайде вън, предател. Помъкват го още по-грубо. Пред храма, сред дим от тамян, Ева принася в жертва 2 гълъба. Свитата й слуша благоговейно. Ева. О, Афродита, приеми дима на жертвите от обреда и чуй ме. Не Лаврия, Семен, мил покой аз прося за сърцето на героя. В дома на жертвоприношението усмихнат се явява Ерос. Харитите го обкръжават и го обсипват с рози. Слугите богоговейно се молят. Слугите, о чуй я Ерос, благославям твоето сърце тъй чисто. Харитите, ние, харитите на теб ще бдим. Слугите, прослава Афродита. Първи демагог. Народе, обвинявам Милтият. Родината предаде той. Втори, клеветник. И слушайте ме, иначе срамът на късно разкаяние ви чака. Народа, махнете го безсрамника, да млъкне. Изтласкват втория демагог от тълпата. Първи.
С него е цветът на младеща ни, седничък удар лемност той превзе, подкупен е, щом парус не напада. Хор от народа. Предлагам смърт, първи гражданин. Викнете всички смърт или пък вън от моите квартири. Жертвоприношението свършва, божествата изчезват. Ева, какво шумят навън? Да видим, сине. Кимон. Предател някой, майко, седят там. Ева. Сърцето ми се свива, щом тълпата издигна глас да съди някой вожд. Съборят ли герой в прахта, ехидно нищожният се смее и така сам своето безличие разкрива. Хор от народа. Прекракнал съм, а искам, господарю, и аз да викам. Гражданин. Я пий ни вино. Втори от народа. Какво да викам? Друг. Викай смърт и ти. Смърт! Смърт за него! Ева. Но кого ли съдят? Първи демагог. Човек един с духовния си ръст възбудил завист в дребните душици. Ева. Ах, Мелтият. Велики богове, и ти ли, Крисп, извика смърт? Та тебе от робство моят мъж освободи. Крисп. Той или аз. Един го чака смърт. Врагът му ме издържа. 3 дечица аз храня тъй. Ева. Горко. Горко ти, Крисп. Каква съдба в подлец да се превърнеш. Но ти гладуваш и ще ти простя. А ти търсит. И всички вие, гдето живеете в ухолство и покой, защото моят мъж врага прогони от портите ви. Нямате ли срам? Търсит. Не ми е по сърце да искам смърт, но чувате, вълнува се народа. Имота си рискувал бих сега, не тръгнали с вълните разярени. Първи демагог. Присъдата народна произнасям. Луцифер с ужасено лице, облечен като боец, се втурва сред тълпата. В опасност сме. Пред портите ни враг. Първи демагог. Но как така? Вождът ни всесилен не го ли спря? Луцифер. Врагът сега е той. Научил е за вашите кроежи и гняв почтен в сърцето му кипи. След миг ще бъде тук с меч и огън. Първи демагог. Предатели, на вас дължим това, народа. Да ги пребием, да живее вождат. Да бягаме, горкони, да се скрием. Демагог. Не, по-добре е да се поклоним на вожда ни смирено. Ева. Божества. Пронизваме присъдата, с която загубих своя мъж, но по-боли победата, с която пак го имам. Човек от народа. Жена му заловете! Ако вдигне ръка срещу града, със своя син да паднат мъртви тука. Ева. С радост за своя мъж обичан ще умра, но само теб, дете, да не накаже с проклятие родината. Кимон. Не се плаши за мене. От обиди ще ни запази този храм свещен. Тълпата се впуска срещу тях, те търсят спасение в храма. 2 нимфи преграждат пътя с гирлянди от рози и преследвачите се дърпат назад. Вън отекват фанфари, народът с викове се разбягва. Нимфите изчезват. Луцифер потрива длани. Добра шега. Тъй разумът се смей, когато страх бушува в сърцата. А все така ми пречи този храм с вечната си младост, с хубостта си. Как зъзна в непонятия му чар, превърнал в свенливост голотата, грехът в достоинство, в слава от честа, сияеща с гирляндите от рози, с целувката на нежна простота. Защо се бави още моето време на жалби, на съмнения и страх? Да блясъка противен да пропъди, укрилящ пак човека повален в борбите ефемерни на живота. Но нека видим, щом ви навести смъртта със своя ужас, как ще секне играта ви безвкусна. И ей тук, най-сетне, ще настъпи вече краят.